гледката от втория етаж на вилата. Вилата ни е до тук, 32 квадрата. С скосявания. Чудесна за спалня. Към момента няма изградена стълба и се ползва такава. Ето я стълбата, вече сме долу. Това е вилата, коридор. Това е топла връзка към лятната кухня, но вилата е до тук на плоча. Тук са изградени изводи за мръсен канал към септичната яма и за чиста вода, която е от кладенеца. Тук също е обособена замивка. Към момента са поставени тук 2 легла, но според мен може да бъде чудесно като за хол с кухненски бокс. А горе е спалнята. Това е лятната кухня. Която е паянтова постройка, но има все пак топла връзка, може да се ползва като складово помещение. Ето е прекрасната гледка. Водата се захранва чрез 9 метров кладенец, като има допълнително ширение за хидрофор, който да кача водата до вилата, и септична яма. Прекрасна тераска. До тук, до тази колона е вилата, а това е лятната кухня. Има череша, ябълка и други плодни дръвчета. Двора е 800 метра. Ето я нашата таванска стая, подходяща за спалня. Има допълнително мазе. Влизаме и в мазето. От тук минават мръсния канал и чистата вода. Ето му дълбочината и още едно помещение. Вижда се, че никога не е имало проблем с влага или муха. Почвата е плодородна. Това е нашият вратник. Ето ни е виличката. Проблемният участък с пътя, който не е толкова проблемен, не е толкова стръмен, но все пак за ниска кола не е подходящ, е този, който е около 150 метра. Може би и тук по-скоро, защото има уличета. Като, може би, най-така специфичното место е ето тук. Ето е моята кола, тя е ниска и съм я оставила ето тук. Заради това. Но не е толкова страшно. За малко по-висока кола. Сега ще го снимам долу. Като аз даже качих до тук догоре.